Здравейте всички, аз съм Тишвил, а това е първият ми епизод за каналът ми и като цяло първият епизод на League of Legends. Надявам се, че ще ви бъдат забавни моите клипчета и се надявам всичко да се развие добре. Аз съм един, може би, от многото, които се опитват да снима и едва ли не да пробие в тази област. Надявам се всичко да се развие в една положителна посока, тъй като имам огромни амбиции и се надявам всичко да бъде наред. И да, като за начало започвам да снимам на League of Legends и това е ранкет игра. Реших да направя един клип, който да бъде нещо като въведение и в крайна сметка, ако се развият добре нещата, може да продължа във формата на поредица, нали? Да се надяваме, че това всичко ще бъде... Какво става? Не се очудвайте, дивизията е бронз 5, като цяло не съм сигурен бронз 5 ли беше или кое. Това ми е АЦ-то в ЕОНЕ. И да, ще се опитвам да си го дигам, тъй като имам нали, акаунт в Северна Америка, но там имам бан и така. Та играем ли Син джунгла и се надяваме нещата да се развият окей. Така, взимаме си първият бъф. И да, всички знаем как седат нещата в бронз дивизиите в лигата. Надявам се играта да се развие добре и да няма тролърски изпълнения от страна на нашите играчи. Да видим как ще се развият нещата, надявам се всичко да е окей. Да, и както виждаме, изглежда ще имаме АФК през цялата игра, което изглежда въобще не е добре като първи епизод за канала, за поредицата и въобще за играта. Всички знаем колко е гадно да има една липса в отбора ни. Това значи много. Но да видим, надяваме се, че всичко ще бъде окей. Извинявам се за идиотският ми коментар, но все пак до известна степен съм неопитен и се опитвам в крайна сметка да дам всичко най-добро от себе си. Като гледам тук, положението не е никак розово и аз май че се изложа и ще умра от бъфа. Да видим, смайтвам го, тъй като имам известни затруднения. Така, рекловаме се, за да си вземем първият айтъм. И в крайна сметка се надяваме, че няма да има излагации. Айде да вземем още една пошенка. И да ходим да си вземем реда. Ето виждаме, че Ренгар се завръща в игра. Играе на топ лейн срещу Грейвс. И се надяваме, че няма да има известни затруднения, тъй като всички знаем на какво е способен Ренгар. Плюс това. Добре, първият отбор взима фърстбот, което въобще не е хубаво. Опитвам се да бъда максимално съсредоточен в играта. Не се очудвайте, ако загубим, това е съвсем нормално, всеки губи, не може всеки да печели, в крайна сметка, както казах, това е бронз 5 и изглежда ще се пада много. Въпреки това ще се опитваме да направим всичко възможно, за да победим. И това е ясно. Така виждаме, че на бот новият герой, не съм сигурен как се казваше. Така ще се опитам тук да направя нещо, да видим доколко ще е възможно. Не можах да се дашна до Грейвс.
Добре, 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 няма да ти взимам скапаните минени. Опа, извинявам се. Ето го и Грейвс и тук много лошо ме взима, тъй като не бях подготвен за това, изненада ме, признавам си. И нещата се получиха доста лошо тук. И така, отново виждаме Рейджа, който е и Флема, от който е от отбора ни. Както винаги, няма значение, ще се опитам да не обръщам внимание на тези така казано нубски, аз така ги приемам номера. Добре, мисля да правя някакъв нов билд, който е нещо по-различно, нещо по-необичайно, може би. И общо взето ще си импровизирам, тъй като това ЦЦ не ми е кой знае какъв приоритет. Както казах, имам сега ЦЦ в Северна Америка, аз си цъкам там. И в крайна сметка тук ще си направя просто кефа. Разбира се, в крайна сметка искам да спечеля, но под кеф не означава, че ще тролвам и ще си правя някакви импровизации, които едва ли не няма да помогнат на отбора. Да взимам този тип смайт единствено, защото ще мога да го използвам и върху хората, нали, другите чемпиони, а не само върху миньони. Надявам се всичко се развие добре, като гледам в момента играта се развива доста равностойно, 3 на 3. Аз започнах доста лошо, но надявам се, че това няма да е кой знае колко голям проблем. Така, дали ще може тук? Не. Няма да рискуваме, тъй като Ахри е тук, ето я и нея. О, какво се случва тук? Лоша игра на нашите играчи. Тук виждаме, че се губваме съпорта си, но е съвсем нормално, те ни влизат 4 човека. Така, не мога да направя кой знае колко много тук. В крайна сметка това е просто невъзможно. Не значи, че след като съм дошъл на бота, аз трябва да седа само тук. Аз не мога да направя нищо, кой знае какво. Лукс иска да й дам Буто, ще го дам, тъй като тя има повече нужда от него. Аз мога да се оправя без него. Напа, казваме, отвръщаме, тъй като трябва да има спортсменско отношение между играчите. Ето отново виждаме, че Грейвс ни взима по най-бруталния начин. И това е отново грешка на нашия топ лейнър, който не се обажда и не съобщава, че влипсва враг от неговата линия. И започваме много лошо, като за първи клип. Това не е никак добре. Кой беше нашия тайтъм? Ето го и него, който ще билдваме. Много лошо започваме, дами и господа. Грейвс се фидва доста жестоко, 4-0. Това неща... Добре, ще се направя, че не го виждам това. Че ми взима джунглата, което е доста голям проблем, тъй като аз няма как да си взема нужното XP, няма как да дигна левел. Както и да е, няма значение. Бях забравил какво е играеш с капани бронзаци, извинявам се, но ето какво прави лигата с хора като мен. Просто много често си изпускам нервите заради някакви си със степен обикновени неща. Съжалявам за което, но просто това е, няма начин. Нами взима тук кил. Така, дали ще може да направим нещо повече? В случай, съмнявам се, има твърде много миньони. Не мога да се дашна, тук опитвам се
Слагам лард, взимам, флашвам и тук доста добре се получиха нещата за отборът ни. Да видим дали не, няма да могат да хванат мастъри. Но в крайна сметка ние взимаме кил и до известна степен може да се каже, че се връщаме в играта, така да се надяваме, че това е добър знак. Това може би ще бъде, като гледам, единственият ми AD айтъм, тъй като изглежда, че трябва да си правим танк. Нямаме танк чемпион, освен мен. Като гледам така на бот, нещата не се развиват, кой знае колко добре. И не знам какво прави Ренгар на бот лейна, тъй като най-вероятно се е усетил, че топът е загубен. Няма да мога да направя абсолютно нищо срещу Грейвс, тъй като е много финат. Ще изчакаме Джин да дойде да ни помогне. Ето, че той ни вижда, Грейвс. Дали ще дойде тук? Не се знае. Няма го. Той е тук горе. Така, ето го и Джин, да видим. Дашвам се. Да видим какво ще се случи. Много жесток демидж получаваме там. Нямам съответно енерджи, което е проблема в случая. И много лошо се развиват нещата. Съжалявам за лошата игра, съжалявам, че така се получават нещата, но просто това е. Имаме някакъв шанс. Имаме шанс, което означава, че имаме и шанс за победа, нали? Така, да видим. Няма да чакам тук за този айтъм. Ще си взема малко кръв и отивам към джунглата си. Между другото, аз с Джин съм в момента в примейт сме. Инвайтнах го него, за да може... Очаквах, че ще е някакво, нали, скилното момче, което може да спомогне, нали, за победата в играта, но в крайна сметка не казвам, че е лошо, нали, но... Доколкото разбрах, това му е първия път с Джин. Да видим какво ще се случи като цяло. Да, вече Грейвс е Legendary. Няма абсолютно нищо, което да може да се направи, тъй като въобще няма да рискувам. Така, това дали ще бъде... Да, няма какво да направя въобще. Не знам какво се случва, нещо, копчета ми бъгват и не мога да се дашна от W-то ми на ларда и не знам какво става. Клавиатурата ми прави някакви проблеми, не знам какво се случва. Надявам се това да се оправи. Да, знам, че не съм се завършил този айтъм, не е нужно някои хора да ми го казват. Ако въобще има кой да ми го каже, тъй като това е първи клип и не се надявам, че въобще ще има някакъв прогрес. Но всяко начало е трудно, всички го знаем. Очаквайте от мен клипове всеки ден, давайте своите предложения на какво да снимам, на всякакъв вид игри мога да снимам. И се надяваме, че, както казвам, ще се развият добре нещата. Тук най-вероятно правя грешка, като се опитвам да гоня Луциан, но аз съм тук за фарма. И в крайна сметка го взимам. Та отивам да видя какво ще стане. Дали ще вземат тук Луциан? Едва ли. Така да видя аз къде ще мога да направя нещо, кой знае какво. Не особено. Прецаквам се тук. Добра, наистина добра игра тук на нашите съотборници. Идвам с него тук. Добра игра, наистина добра игра. Тук
свястен казано тимфайт направихме. Аз нямам въобще никаква работа тук, тъй като съм може би на един хит на Грейвс и отивам да обера фарма на топа, тъй като няма кой да се сети да го вземе. Изглежда имаме някакъв минимален шанс. Да видим. Така, някакъв факт се получава тук, който ми пречи доста. Дори не мога да вземам миньоните, малко му какво става. Имаме проблем с интернета, както виждате горе масата ми е доста високо, което също ми прави проблем. Не знам какво става. Вече Грейвс е напълно фиднат, не знам дали въобще имаме някакви шансове. Не минимални, а като цяло някакви шансове. Да. Може би някой от вас забеляза, че играя с Макалол, но Макалол го използвам само единствено за да може да ви показва през колко време се разпалват Барон, Дракон, Ред, Бул и така нататък. С никаква друга цел. Ли Син принципно ми е мейн чемпион и този скин го имам не като цяло от самата програма, нали, Макалол. Да. Сега да видим какво става на мидът. Изглежда тук ще е... О, добра игра там на Лукс. Да видим Ренгар тук с някакви опити да вземе Луксиан. Изглежда ще е... Тук проблем. Те отиват за Дракон най-вероятно. Така, да видим. Не мога да се дашна. Какво прави съпортът ни? Ритъм там. Опитвам се да избягам по някакъв начин, но... Не, няма какво да правя тук. Аз съм един хит на Грейвс. Добре, не успях да направя кой знае какъв демидж, което ме очудва, тъй като... Знам. Ще се опитам да дойда, въпреки че знам, че ще е грешка тук. Лукс може би ще ни изкери играта. Това най-вероятно ще е хубаво. Но не се знае как ще се развият нещата. Продължавам да имам надежда в това, че може да обърнем нещата по някакъв начин и знам ли, да победим, нищо не се знае. Един тимфайт може да обърне нещата в цялата игра. Така, рековам. Така, добре се развиват нещата. Така. Не знам какво става, но когато се опитам да сложа ларт и да се дашна до него с W-то, става някакъв лак, не знам, бък, лак, не знам какво трябва да го нареча. Аз ще продължавам да си обирам джунглата, тъй като имам нужда от голд и от XP съответно. Но в крайна сметка ще дойда тук, тъй като виждам, че Луциан идва и ще мине в гръб. Добре, не получихме с това е хубавото. Добре, искам да пробвам нещо, само единствено за да видя дали ще стане или дали не сме от играта или нещо клавиатурата, така.
Добре. Да приемем, че това е от... знам ли, и двете клавиатури и всичко. Сега. Какво може да направим тук? Не много. Добре. Така. Да видим дали Лукс. Да, разбира се, това ще бъде кил за нея. И изглежда нещата наистина се обърнаха доста жестоко. 30 на 18 е резултатът за отборите. Изглежда нещата се обърнаха и е възможно да победим, така както гледам. Та аз се връщам в играта, което е хубаво. Съжалявам, ако има някакъв такъв гаден лак. Аз също го усещам, но не знам при мен това дали е заради интернета или може би. Играя с 40 фрейма. И не знам, но свързания проблем с интернета може би е от това, че в момента свалям Outlast играта и ако искате мога да ви предоставя геймплей на нея. Разбира се, ако нямам проблем докато и снимам, тъй като играя на лаптоп и не играя с кой знае каква машина. Не, това ще е лоша идея, ако се дашнам в него. Така. Нещо по-интересно да се случи тук? Не. Добре, в крайна сметка аз съм длъжен да лардна по някакъв начин на някакво определено място, тъй като изглежда съпортът ми не го прави. Също прави го, но не е много добре. Какво ще стане съпортът ми, дали ще умре? Да. Няма какво да се направи там, както и тук на мидът, тъй като сме сами. Ще се опитам да изложа блицкранка, за да може да си хулкне. Да ме хулкне, така казано, или по-точно да си уейсне Q-то. Добре, Луксът се фидна тук, което е много добре с 520 ability power. Какъв тимфайт тук? Какво ще стане? Дали ще може да го вземем? Лукс го взима, което е много добре. Тя се фидна вече с резултат 15-3. Каква добра игра там на Лукс. Да видим дали ще стане нещо, кой знае какво. Не, няма да рискуваме. Ох, какъв късмет там за Луциан. И в крайна сметка не успя да го вземе там. Лукс. 53 секунди до драконът. Ето за това, дами и господа, аз съм... Да, дами и господа, сякаш аз съм некъв, нали, тук... нали, в крайна сметка, добре, се има уважение, но не ми обръщате внимание, нещо, в крайна сметка... Това е всичко за фън и... Така, тя ще си го вземе сама, да видим дали ще може... Опитвам се да направя тук нещо по... Нямам възможността да... Добре. Мале, колко демичи вкара на тая. Добре, мислям го тук, Луциан. Мога да направя един трик, който ще бъде много рискуван, но... Да. Вече ще е рискуван. Как го мислях тук само.
Не, направо не мога да повярвам, че играя по този начин. Лоу, Квадрас. Сега дали ще има пента, най-вероятно тук ще има пентакил, да видим дали ще стане нещо интересно в самият клип. Ще има някакъв шанс това да стане. Пента, ама няма да е пента. Та. Ренгар тук просто е мъртъв. И няма какво толкова да направите. Аз мисля да си взема нещо поне за малко демидж, тъй като не прави абсолютно нищо и това е наистина един огромен проблем в случая. На топът фармът идва доста обилно и... Господи, как не можах да целя един миньор тук. Така да видим какво става. Оф, нещо съм хремав. Не знам какво се случва долу с отбора, какви ги върши. Добре, идвам, опитвам се да помогна. Идвам тук до... Така, дали ще стане нещо, кой знае колко. Добре, взимаме тук с известна доза късмет Грейвс. Така, по някакъв начин се връщаме в играта, доколко... О, това беше грешката ми. Дали Мастър ще се опита да дайвне? Не. Добре прави. Та. Добре се развиват нещата. Нещо да взема с тези не. Ще пестя. Та, отново казвам, това е ранкет игра. Така, идвам тук да видим дали ще мога да направя нещо полезно за отбора. Добре, идвам, хуквам се до мастери. Да видим дали ще мога да помогна тук. Взимам дабл кил. Дали това ще може да бъде трипъл кил. Да видим какво ще се случи тук. Опит и това ще бъде трипъл кил за нас. Ето го и Грейвс. Добре. Взимаме трипъл кил, който ще ни помогне доста. Да видим така. Тук ще уверя този фарм. И ще се върна в базата си, за да мога да си закупя вече готовия The Black Lever. Така, след което се чудя дали да направя Рундин Омен или един Warmog. Това или това. Айде да направим един Warmog. Така, добре се развиват нещата в играта. Какво се случва тук? Уоу. Ами няма какво толкова да направя, тъй като аз съм доста далече от тях. Дали ще може да хванем мастера? Извинете за физиономията ми, може би така казано за визията ми в момента, но е 3 часа през нощта и
просто ми се спи и то доста. Едва гледам, не знам просто утре как ще ставам, но в крайна сметка това да не ми е проблем. Ние сме в ваканция в момента, междусрочна. Добре, това беше грешка, не знам защо не успях да го ритна. О, какво става тук? Въобще не обърнах внимание какво се случи тук. Изгубих въобще всякаква концентрация. Бях се загледал тук в Грейвс, който беше тук за баламосане и просто не обърнах внимание, че от тук идва Блиц и Ахри. Сгреших. Няма спор. Така. Интересно се получава играта, но дали ще победим е въпроса. Ще е много интересно, ако се получи един час игра, нали, още в първият ми клип за отбора и като цяло в първи епизод. Ще е много интересно, но това ще е хубаво. Така отивам към мида. Имам някакъв флаг, да видя как се представя моят приятел. 8-4 като за първа игра с Джин. Мисля, че Джин се казваше този герой. Джин, да, това е новият герой. Така, взимаме по възможно най-бързият начин тук миналите и се опитваме да почнем мида. Така, мастърът го видяхме да рекова тук. Така, дали ще може да направим нещо, кой знае какво не. Мисля да вземем един барон или поне да се опитаме. Или поне да го вардна. То, че няма да го... То, че няма да го вземем, няма да го вземем, но в крайна сметка. Ето, че те най-вероятно ще отидат да правят барон. Добре, че го варднах. Но не. Добре. Добра игра тук. Опитвам се да се измъкна. По някакъв начин успявам. Много малко FPS имам, което не знам поради каква причина е, но ще го оправя в следващите епизоди. Въобще няма да е така, гарантирам ви го, обещавам ви го, давам ви дума и да. Така. Игра на лаптоп. Доста стабилен, не бих казал. Но не знам на какво се дължи лага. Повярвайте ми, не е от това, защото да кажем лаптопа ми е слаб. Въобще не е това причината. Причината е, може би, не знам ли. Така, добре, измъкнахме се тук от Грейвс.
Как го взе? Добре, рековам само един... Всъщност аз няма за какво да рековам, аз направо ще трябва наведнъж да го вземам. Ще взема дракона. Едва ли ще успея, като гледам соло. Уоу, какво стана, интернета е падна. Някакъв доста гаден фрейм дроп се получи тук. Аз с тази малко, с толкова малко кръв, не знам тук какво се бутам въобще. В грешната посока го ритнах, но в крайна сметка се хлупвам до него и така, дали ще мога, не. Не мога. Не, няма какво да направя тук и това най-вероятно ще бъде пента за мастера. Дали ще бъде пента? Да, това ще бъде пента. И ето, че виждаме първата пента въобще в първият епизод. За жалост от другият отбор, но в крайна сметка, това си е пента. И тук може би шансовете ли за победа вече са нулеви. Да. Тук вече всичко свърши. Майко, как не можах да се хлупна до него? Мале, аз не мога да го цела, бе. Гледай, бе, аз си го оставям да може тя да го вземе. Това е мастър, се измъкне. Този гаден лак ми пречи въобще като цяло да... Като цяло ми пречи да ги оцелвам. Въобще каквото е защото аз принципно играя с по-малко от 70 фрейма, нали, падва и точно това ме очудва в момента защо. Аз се играя на максимална резолюция, на максимална графика играта и на резолюция принципно, но в момента само заради снимането съм намалил резолюцията, което значи, че без да снимам резолюцията ми върви с тази, нали, намалената резолюция около 120-30 FPS. Не знам какво се случва, повярвайте ми, няма да бъде това в следващата игра. Опитах се да го взема тук. Даже се флашнах, но беше на празно. Дали тук ще бъда прецакан или дали да кампа и да направя ето това, след което да се върна в базата или пък просто да им влезна в гръб. Не, мастер е тук. Не.
И без това сме паднали. И дами и господа, това беше краят на първият епизод. Надявам се този клип да ви е харесал. За жалост, загуба да така е, но в крайна сметка не може винаги да се побеждава. Благодаря ви, че изгледахте клипа, ако въобще е малко хора, които са го изгледали до края. Благодаря. Разбира се, ако съм ви симпатичен, ако съм ви харесал, коментирайте, харесвайте и в крайна сметка се абонирайте. Повярвайте, няма да съжалявате. И отдолу давайте в коментарите предложение на каква игра искате да почна поредица. В случай, че да кажем до седмица няма предложение, аз ще започна на игра по моя избор. И съответно ще продължа с поредицата на лига. Да, това беше от мен. Аз бях Тишо и до скоро.